И да, и не. Да, защото се радвам на възможността да пътуваме свободно из Европа, независимо дали в търсене на работа, на по-добър живот, на почивка или просто на гости при приятели. И не, защото виждаме разликата в стандарта на живот, в заплатите, в условията, в които живеят хората, в здравеопазване. Почти навсякъде има голяма разлика между това, което се предлага в Европа и това, което се предлага в България. Бих казала на политиците да се замислят, да няма двойни стандарти, да уеднаквят, ако Европейския съюз е един, то тогава възможностите пред хората да са еднакви. То тогава условията на живот да са еднакви. То тогава услугите, от които могат да се възползват хората, да са еднакви. Стига с този двойствен стандарт за едните с привилегии, а другите остават назад в опашката. Да се замислят на това и да третират хората като едно цяло. Значи, човешките права са човешки права за всеки един индивид. Не в зависимост от цвета на кожата, религия и така нататък. Това бих искала да кажа.